Сменяме сюжета с антирадари ще ви занимаваме сега. Антирадари се продават свободно в интернет, въпреки че са забранени по закон. Това показа проверка на ново. Устройствата манипулират показанията за скорост и така спасяват нарушителите от глобите на КАТ. Трудно ли е да се открие, че в една кола има антирадари? Защо у нас няма нито един наказан за използването им? Провери Георги Георгиев в рубриката На твоя страна. Здравейте! В момента антирадарите, които заглушават сигнала на камерите на КАТ, като тези зад мен, са забранени от закона. А глобата за шофьорите, които искат да останат невидими на пътя, е 50 лева. В други европейски държави санкциите са доста по-сериозни. Ако се движим по пътищата на съседна Гърция, например, и открият подобно устройство в колата ни, джоба ни ще олекне с 2000 евро. Ловят ли антирадарите камерите на КАТ и легални ли са устройствата, които ни предупреждават за наближаващ радар? Вижте какво показа нашата проверка. Бърз преглед на офертите в интернет. Още в първите минути попадаме на десетки обяви, в които ни предлагат всякакви устройства, които заглушават сигнала от камерите на КАТ. Търговците ни обещават, че с модерните антирадари ставаме невидими на пътя и ще избегнем глобите за превишена скорост. Според офертите, устройствата ни предпазват от всички видове стационарни, преносими и най-нови лазерни камери на КАТ. Решаваме да се обадим на телефона, оставен в една от обявите, за да разберем повече за работата на заглушителните устройства. А то антирадар ли е или е детектор просто? Антирадар и умерър някъде там. Търговецът детайлно ни обяснява, че в сервизите антирадарите се монтират така, че да не бъдат открити при проверка на пътя. Те ги правят да се скрият, защото ако пътува в Гърция, там е знаеш, че го пипна, дори да ти на тия включен да ти е в жабката, в пента броя рисуват или шакът това там, дето е радара, и той ги буки с хитрона. Питаме и за цената, а търговецът е категоричен, че бързо ще си върнем инвестицията. Ако нещо машината, обалена цена, те са по-скъпи. Виждам, че се даже на 1000 лева. Ама фокалата е бърза количка. На такива оферти в интернет попада и Борислав Иванов. Недоумява как устройствата са забранени на пътя, а се продават без контрол навсякъде. Я мога да отида да пътя 1300 лева. И от утре мога да карам като ненормален и всички пътища на България и никой да не ме санкционира. В някои от офертите директно е обяснено как и къде се монтират антирадарите, за да останат скрити от пътните полицаи. Пишеше, че отнема 4-5 часа професионален монтаж, тъй че наистина се маскира и се прави добре, няма как да бъде познат. Праща някакви обратни лъчи, които ги заглушават, замъгляват и абсолютно нищо не се вижда на снимки, на номер. Как точно техниците в сервизите успяват да направят заглушителните устройства невидими в колата ни, разказва автоекспертът Филип Лазаров. Остават абсолютно част от автомобила и по абсолютно никакъв начин няма как да го хванеш, защото се разглобява предната броня. Има пинизи, които се сглобяват в самия парктроник, има в самите датчици, в самите фарове, в самите решетки. При проверка на пътя антирадарите трудно могат да се различат и от радар-детекторите, които се монтират под капака на автомобилите, разказва търговецът Людмил Хранов. В сервиза му се монтират всякакъв тип устройства, които предупреждават за наближаващата камера на КАТ. За разлика от заглушителните устройства, така наречените радар-детектори са разрешени от закона. На този автомобил в момента се монтира радар-детектор. В случая предстои разглобяване на решетката на автомобила и монтаж на този модул зад решетката. Когато говорим за активен радар, чисто визуално няма никакъв шанс да бъде различен. Затова и въпреки забраната, проверките на КАТ трудно могат да ги открият, признават и от пътна полиция. Има ли до този момент санкционирани водачи за антирадари, монтирани в автомобилите им? Към момента на територията на нашата страна не са установени такива водачи. Полиция, която е спре на пътя, няма как да разгуби цялата предница на автомобила, за да ти намери евентуално дали имаш радар детектор или антирадар. Как антирадарите реално спасяват джигитите на пътя от главите на КАТ, ни разказват експерти в сервизите. Това са датчици, които се монтират отпред и отзад на автомобила, като джамерите заглушават изцяло сигнала, докато шифтера действа объркващо. Контролът върху забранените устройства е само на пътя, а в търговската мрежа никой не следи продажбата на антирадарите, потвърждават от пътна полиция.
Това е реално стока, която няма как да бъде контролирана от закона за движение по пътищата и нейната продажба не може да бъде контролирана от този закон. Личен риск е, защото във всеки един момент, установявайки го, че използва такова устройство, водача може да бъде санкциониран. Използването на антирадари, за да се прикрива високата скорост, може да доведе до тежки инциденти. Категорични обаче са пътните експерти. Обикновено някой, който е готов да отдели средства за да си закупи антирадар, вероятно човек, който често си позволява да кара с превишена скорост. Хора, които не е инцидентно, постоянно карат с превишена скорост, са опасни за всички останали, а и за себе си. С него преглеждаме и други оферти в интернет, в които търговци ни предлагат различни варианти да се спасим от глобата, ако караме рисково. Има различни варианти, в които се скриват отделни цифри, букви или дори целите номера с специални спрейове, с стикери, за да не могат да бъдат снимани от камера разпознати номерата. Тук говорим вече за престъпление по смисъла на наказателния кодекс. За да е ясно кой по веригата е виновен за безпроблемното използване на такива средства, автоексперти настояват за по-ясни правила. Няма да обвиняваме народа, трябва да се затегнат мерките и държавата да реши кое е редно и кое не. Щом ги продават свободно, значи не е нелегално. По същия начин е и с наркотиците. Употребата им не е забранена от закона, но притежанието им е забранено. Каквато и санкция да се въведе в България, дори да се изравни с гръцката, ако не се прилага, тя би била безсмислена. И все пак, повечето шофьори залагат на разрешените радар-детектори, които ги предупреждават, че наближава камера на КАТ. Уредите разпознават сигнал от радарите на пътна полиция, без да ги заглушават. Може да направим една демонстрация. Този пистолет имитира мобилните камери. Това реално погледнато е радар. Това е предупредителен сигнал, че някъде пред нас в момента се действа с радар и се засича. Това реално погледнато са тъй наречените триноги. При новите лазерни камери на КАТ, поставени на триноги, детекторите реагират в последния момент. И шанса да избегнем глоба, ако караме с висока скорост и разчитаме на уреда, е почти нулев, предупреждават специалистите. В другите случаи обаче детекторите реагират безотказно. Това може да стане в рамките между 700 и километри и половина-два. При това разстояние естествено може да намалим спокойно скоростта в рамките на самото ограничение. 20-30 км дори едно минимално намаление, не смисъл може да намалим на доста повече. Предупреждаващите устройства обаче не могат да разпознават сигналите на всички видове камери на КАТ, твърдят от пътна полиция. Ние имаме три вида радари, които работят на различен принцип, не могат да заглушат всички честоти. Самия факт, че за миналата година са установени над 900 000 нарушения за превишена скорост, говори сам по себе си, че трудно е към момента да бъдат невидими камерите за участниците от движението. Според бранша обаче няма камера, която да не може да бъде засечена от новите радар детектори. На пазара има и много ментета на разрешените устройства, които привличат шофьорите с ниски цени, предупреждават търговците. Те обаче не винаги засичат камерите на КАТ, а и често се заблуждават от странични сигнали. Влизат и много такива алтернативни честоти, които са от камери по бензиностанции, рулетки. Той, така да се казва, се обажда нон-стоп, който е реално погледнато го прави излишен. В момента има толкова много китайски на пазара, че ти въобще не знаеш кое как работи, така че не може да разчитаме никога на 100%. Затова е редно да караме по закон с ограничение. Оттам насетне просто всичкото е едно допълнение като екстра. И още нещо важно. Когато тръгвате на път извън България, внимателно проверете дали там, където отивате, не са забранени и самите радар детектори. В някои държави използването им може да ви коства и конфискация на колата. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна.